Брат, чуй тая песен. Не ти ли хареса? Хайде, Яка, да? танцувай. Господине, чуйте песента. Благодаря. Чуй песента. Моля те. Кои са? Или не ги различаваш? Металика? Добре, браво. Страхотно. Чуй песента. Добре, добре. Добре. Всеки път реклама, човек. Всеки път реклама. И те вече разбраха, няма смисъл какво да им давам. Аз поставени лица и искам. След това ги избач. Чуй песента. Познай песента за мен. Моля те, познай. Знаеш ли? Не? Не. Добре. Паднала е превръзката. Мерси. Какво ви е мнението за трагедията за двата влака, които са сблъскали в Германия? Айде не, не мога. Госпожа, коя е тая песен? Познайте. Рок е 100% и някаква стара. Не? Да, Позната ми? позната ми. Добре. Добре. Господине, какво мислите за въвеждането на хомосексуалния брак в България? Против. Любима песен, чуе. Чуе песента. Чуе. Не ми, аз ще не такава. Аз искам да я въртя. Ама само че лекичко. Добре. Не разбирай, слиза и колко. Хубаво ли е така? На колко си ти? Браво. Как се казваш ти? Кажи на бабката. Тук. Да, уча. Къде? Да. Колко диплома дали сме назначава? Ако нямате знания... Какво стана? А той говори по телефона. Брат. Снимаме я там. Не знам дали не се получи. Бързан съм с микрофон за ти. И им казвам, чуй тази песен. Идеята е, че искам да почна да се кълча и да правя, и му викам, нали, ай човек, не ти ли хареса нещо такова? Те всички са някакви супер задухани типове. Ама то виж каква песен почна, то защото е радио. Чай, че май ще фана гъбички от тези слушалки. Не, гъбички не знам дали ще фани. Всяка други неща. Тази тъп песен, дай нещо. Еми не, човек, аз отивам и коте на радиото и в този момент му го пъхам в кота и викам, хайде, знам, че я знаеш. Маняк си голям. Добре. Искаш да вози малко на мотора. А? Вози малко на мотора. Да оправи настроението. Да ми се оправи настроението. Искаш и ти да чуеш. Чуваш ли? Чуваш ли нещо? Няма ги бъде. Ще снимаме ли тост мотор?